Това е много важно. И вече използването на музиката, ако има ефект, някакъв бип, вик, той задължително трябва да бъде използван с хореографията. Иначе носи отрицателна, да не кажа оценка, но просто не се оценява включването на този музикален ефект. Китайката Чен междувременно получи 18,600 и изпревари Дарина Пашова, въпреки че в квалификациите беше след нея. Сега за Австрия Ванеса Адамец. Тя е, знаете, тренирана от българин. В Австрия имаме Николай Хаджиев, треньор. Бяха много щастливи вчера, че класираха състезателка, защото беше огромна конкуренцията в индивидуалното. 50 момичета се явиха в квалификациите. Много бяха щастливи. И за български успех, след като имаме наш треньор. Много пъти тези дни до неделя, до която приключат излъчванията от Световното първенство по аеробика, ще става дума за българската следа и като история по отношение на класирания на български успехи, на развитието на този спорт и в момента като разпространение на български треньори в чужбина. Точно така. Навсякъде по света. Ще стане дума по-късно.